улицата. Нали? И връчане на приноса му е тук, в изчемреването, не в чемреенето. Пак, нали, стигаме до обяснението в речника, защото така някои думи се смятат за диалектни и срамни, а всъщност така, че техния корен е съвсем, съвсем, съвсем древен. Хората не би трябвало да се срамуват да говорят онова, което мислят. А връчане на свой особен начин на мислене, своя собствена философия, и той изразява чрез езика си. Това е странното на Врачанина. Това е заслугата. Той говори странно, защото това е неговата философия. Той не употребява толкова много думи, различни от останалия български език, но ги употребява по начин, по който те звучат различно. Ето, точно в това е забавното и точно за това виждате шоуто на Сави, че така най-голямо шоу става точно на нашия диалект, защото Врачанина просто по много тънък и интересен начин казва нещата. Той е така доста забавен, нали, в обяснението си, в изразяването си, а и това, което казах одеве, че всъщност той речник представя неговата философия. Ако се опитаме да твърдим, ако се опитаме да твърдим, че този речник по някакъв начин не е речник на врачански език, или хората ще ни се смеят, или просто твърдим нещо неправилно. Защото този език се говори на много места, а най-вече от Искъра, от Плевенско, от Плевен до Видин. Така че, нали, ние нямаме претенциите, че това е речник. Речник на северо-западния диалект, който всъщност е югозападен, тук това няма да влизаме в тази дискусия. Това говори, че е всъщност на Баца. Това, разбира се, това е речник на един положителен герой, който така мисли, така говори и така действа. Къде могат да го намерят хората? Значи... Останали. Да, ние тук имаме няколко дена само ще бъдем, имаме една маса пред читалище Развитие, защото представяме изложбата и представителния албум на Враца и съответно и речника на Баци. Всъщност всичките неща върват заедно. Те, такава идеята да върват заедно, да се саморекламират и представят заедно. И така, значи там могат да го намерят, иначе в нашото магазинче за сувенири до църквата Свети Николай. Винаги ще го има. Живот и здраве. Но по-натам ще има и по-сериозно разпространение. Във Фейсбук също могат да си го поръчат. В сайта на Враца могат да си го поръчат. Визит Враца. Има откъде да се намери. Пък и вече доста хора го имат. Могат да питат. А и всеки, който има речник, отзад на него пише. Да кажем и за зрителите, които достоинствата, може да са пропуснали. Които авторите на проекта виждат в речника, са, че той би трябвало да излезе в 100 000 тираж и да се появи в София, Варна, Пловдив и насякъде. Дай Боже един ден да се случи. Дано, пожелаваме го всъщност, защото само по себе си изданието е изключително пак приятно, пак казвам приятно и уникално със своето обяснение, това за което вече говорихме, е много удобно. Значи човек, ние с вас мисля, че си говорихме господин Пищиков в така един непринуден предварителен разговор, че човеку много неприятно да има така любима книга, нещо, което иска да носи винаги със себе си и то да е в такъв формат. Това, джобче, дамска чанта, идеално. Ето се вика, мислено е, мислено е. Мислено е, да. Продуктът е сериозно мислен и разработен, просто не е нахвърлен за два дена. Работено е много по него. Имаше тук там и някои зубливи закачки в форумите, че едва ли не, нали, сме взели нещо, сме го преписали, сме го вишнали на пазара, което то не може нищо да общо, няма. Да. Не може нали, да не може да се харесаме на всеки, нали? Нали знаете, че къщо от... това може да го каже, използвам възможността да и аз самия да подчертая. Това може да го каже само човек, който не си е купил речника и не го е прочел. Да, точно така. Какво ще пожелая Баца на Врачанина? Да ги оставим всички хора на страна, нали, че те предполагали, нали, смисъл не е... Не знам дали забелязахте някой дали е забелязал, но малко около 1 април, когато ние си говорихме с вас, когато идеята беше изцяло избистрена, речника беше готов, но нямаше как да съобщим на вашите зрители, изведнъж на една стена едни деца направиха една рисунка и написаха «Аре, Враца!» Вероятно, ако се бяха седи, ще напият «Аре, Баце!» Щяха да напишат, което е същото. Нали да спишете? И чисто смислово, и като рима, и така нататък. Значи, отдавна този начин на говорене се е превърнал в някаква марка наша. Ние просто сме институционализирали тази марка. Ето тези деца са сетили, че и те трябва да кажат «Аре, Враца!» Което значи «Хайде!» на врачански.
Значи, да твърдиш, че някой друг е измислил този речник, дали пък ние сме го направили на книжен носител, е само да твърдиш, че си измислил Кирило-Методиевата азбука, използвам повода, че вчера беше Кирило-Методиев. И народното творчество като цяло, да, защото Вазов, авторите също са. Нито Вазов, който е най-големия български писател, е измислил Кирило-Методиевата азбука, нали? Нито Стефан Цанев, всеки, който пише на тази азбука, е някакъв съавтор и дава някакъв принос. Е, сигурно вече звъни някой да си поръча речнико на Баци, но пък сега е моментът, Баци, да пожелая нещо на нашите зрители за финал. Значи аз лично ще пожелая, нали, всички, които имат време, днес да минат да видят изложбата. Вчера може би между 3 и 5 хиляди човека са минали, имаше огромен интерес. Съжаление, вечерта трудно я прибрахме, имаше около 20-30 човек, които разглеждаха и буквално под носа им я взехме, но няма начин, смисъл, не може да я оставим днес, навънка. Днес. Да. Виждаме, че има много зулуми около баловете. И така или иначе я прибрахме, днес пак ще я покажем и така ще се показва около 10 дни. И съответно на изложбата ще намерят както представителния албум на Враца, така и речника на Баци. Удоволствието ще бъде двойно. Ще се любуват на красивите фотографии, ще се забавляват с хумора на Баци. И аз пак ще заиграя, с вчерашния празник. Ние сме казали А и от тук нататък ще се разбере врачанина, знае ли азбуката или не знае. Който я знае, да чете. И да се включва. И да се включва. Благодаря ви за това гостуване. Разчитам, че не четохме нищо от речника на Баци, но не защото така се срамуваме или нещо подобно. Пак казахте, гледали сте да цензурирате. Ние врачани на този речник няма да го очудиме. Това е ежедневния език на врачанина. Но нямаме наистина такова време, в което да обхванем абсолютно всичко, защото всичко е интересно. Мислиме си всъщност, че ги знаем тези неща, но когато човек отвори тези страници, се изненадва. Определено се изненадва и то приятно на мен. Поне такова ми беше усещането. Мисля си, че знам нещо. В крайна сметка се оказа, че изобщо нищо не знам. Благодаря ви за това гостуване. Желая ви успех и по-бързичко всъщност реализация на следващата идея, за да ни гостувате отново. И ние благодарим. Вие станете заедно с нас, уважаеми зрители. Продължаваме напред. Малките театрални форми, техният финал и, разбира се, наградите. Кой каква награда и за